Добре дошли обратно на всички в темата за пророческите измерения и сега ще разглеждаме именно пророческата атмосфера, която е четвъртата ни точка, така че може да се запишете. Така, пророческата атмосфера е последната от измеренията на пророчеството, което ще разглеждаме. Тя е изключително силна и в нейното присъствие всеки вярващ или дори невярващ започва да пророкува и ще видим примери за това в Божието Слово. И казвайки това, искам да насърча всеки един от вас, който е стигнал до тук с курса. Наистина това е поздравление и овации за това, че полагате толкова много старания и усилия. Така, пророческата атмосфера, тя е толкова силна, че хората не могат да правят нищо друго, освен да пророкуват, когато се намерят в нея. Тя дори в някои случаи може да вземе така превес на тялото на човека и той да загуби контрол над себе си и да започне да пророкува, и ще видим пример за това в Словото. Нека разгледаме заедно историята от Библията, която ни показва такъв тип преживяване. Именно Първо царе 19, от стих 19 до 24 казва така: след това известиха на Саула, казвайки: ето Давид е в Навиот, у Рама. И след това казва в 20 стих: и Саул прати човеци да хванат Давида, но като видяха дружината пророци, че пророкуваха със Самуила, началствайки на тях, Божия дух дойде на Сауловите пратеници, да пророкуваха и те. И като се извести това на Саул, той прати още човеци, но и те пророкуваха. И пак трети път Саул прати човеци, но и те пророкуваха. Тогава и сам той отида в Рама и като стигна до големия кладенец в Сокхо, попита, казвайки: где е Самуила и Давид? И казаха: ето те са в Навиот, у Рама. И отиде там към Навиот и у Рама, и Божия дух дойде и на него, като вървеше по пътя, пророкуваше, докато стигна в Навиот у Рама, съблече се, буквално словото казва, че той се съблече и дрехите си и започна да пророкува, и той пред Самуила и лежеше гол през целия онзи ден и цялата онази нощ. Затова казваха: и Саул е един между пророците. Тук виждаме пророческия дух толкова силно изявен, че буквално трите дружини на царя не можеха да останат покорни на господаря си поради силата на пророческата атмосфера. Дори самият Саул не можеше да спре да пророкува през целия път до пророк Самуил, като накрая стигна до пророк Самуил и той, като стигна до него, се казва, че не издържа и падна по земята и продължи да пророкува цял ден и цяла нощ. С други думи, пророческата атмосфера е толкова силна, че тя буквално трансформира човека и човека губи контрол, и той, на английски казват, it can't help. Не може да си помогне, освен да пророкува. Така, нека си отговорим сега. Какво е пророческата атмосфера всъщност? Пророческата атмосфера, нека си го допишем, когато Божия дух слезе над място или личност, или личности с цел за пророчество или пророкуване. За да разберем по-точно какво означава това, ще е добре да уточним каква е еврейската, така да кажа, дефиниция или разбиране за това Святия Дух да бъде върху теб според евреите. Така, Руах ха-Кодеш или Духът на святостта, преведено на български, е начин, по който евреите са наименували Святия Дух. Святия Дух на еврейски е буквално Руах ха-Кодеш. Както Руах ха-Кодеш е слизал на човека или хора, той обикновено е слизал с различни физически проявления. В нашия случай разглеждаме това на пророческата проява. Интересно е, че макар това да е толкова свято проявление, ние виждаме в историята с Саул и Давид, че е имало мъже, които не са били дори помазани или дори призовани за служители, и въпреки това те са преживявали силата и проявата на пророческата атмосфера. Така че имало е хора, които са влизали, които са били дори Саул имаше момент, когато той имаше демони у себе си, но той пророкуваше, макар че имаше тези демони. Спомняте ли си този факт? Така, пророческата атмосфера и присъствието на Руах ха-Кодеш върху хора, проявяващо се с цел за пророкуване или по друг начин говорене на Божият глас. Така, в пророческата атмосфера и грешните и праведните започват да пророкуват. Саул имаше зъл дух у себе си, който го атакуваше, и въпреки това той започна да пророкува, когато падна в
една пророческа атмосфера. Когато той влезе в тази атмосфера, той не можеше да си помогне, освен да продължи да пророкува. Така, нека сега си поговорим малко за това, какво е предназначението на пророческата атмосфера. Много се надявам всеки един от нас да пише записки, наистина. Може би ще ме чуете да казвам това не веднъж през курса, но защото това е много, много, много важно. Помага ни да помним до 3 пъти повече, като пишем записки, отколкото ако не пишем. Така, предназначението на пророческата атмосфера. Главната цел на пророческата атмосфера е да създаде необходимите условия за това човек да може да пророкува и да чува ясно от Бог. Главната цел на пророческата атмосфера е да създаде необходимите условия за това човек да може да пророкува и да чува от Бог. Вярвам, че всяка една църква трябва да е място, където е нормално да допускаме грешки и да не се притесняваме в, така да кажа, безопасна обстановка, дори да допуснем такава грешка. Така че да можем да се учим да чуваме Божият глас, без да се притесняваме от различните неща, като дали някой няма да ни осъди или различни обвинения. Църквата трябва да бъде едно място, където всеки един може да се учи. Едно безопасно място за учене. И вярвам, че това е като една пророческа атмосфера. Място, където всеки един от нас може да се учи и никой не бива осъден за това, което казва. Аз много пъти, когато съм бил около пророците, от пророците, които познавам, или пророчески личности, те са освобождавали такава атмосфера и ми е било много по-лесно да пророкувам. Никога няма да забравя, когато дойде Дан Маколъм, един от моите пророчески ментори. Буквално видях на човека до мене на къщата на дядо му, как той гледа кокошки, че баба му гледа домати, как е разположена къщата на 2 етажа, червена, всякакви детайли. Буквално, защото този пророк освободи такава пророческа атмосфера и за мен беше много, много по-лесно. И когато се съберат пророчески личности, те създават една такава атмосфера, която е много по-лесно човек да пророкува. Така, как да създадем една пророческа атмосфера? Някои биха питали, това е прекрасен въпрос. Така, макар и да имаме няколко примера в Библията за такъв тип атмосфери, е важно да осъзнаем, че нямаме толкова много информация за нея, доколкото, така да кажа, имаме споделени преживявания за онова, което тя всъщност предизвиква. Нямаме толкова теологично изявени неща в Словото, отколкото различни истории за това как хора са преживяли такава атмосфера. Но все пак имаме някои неща, естествено, в Божието Слово, които можем да видим за пример за това как да предизвикаме една такава пророческа атмосфера и за тази цел ще трябва да се върнем малко в Стария Завет, така че аз се вълнувам и може да се запишете точка номер 1 – музика. Точка номер 1 – музика. Така, музиката не е нещо, което е задължително, но е препоръчително. Ще го кажа още веднъж. Музиката не е нещо, което е задължително, но е препоръчително. Нека за тази цел отворим Първо царе. И ще прочетем от 3 глава, от 15 и 16 стих, казва така. Но сега доведете ми един свирач и като свирише свирачът, Господната ръка дойде върху него. Тази история ни говори за Елисей и казва, и той рече, така казва Господ. И словото продължава, естествено, как Елисей е освободил пророческото слово, което Бог му е дал, но Елисей осъзнаваше силата за музиката и за мелодията и той каза, докарайте ми един свирач. И беше, когато свирача свирише, Господната ръка слезе върху Елисея и той започна да пророкува това, което Бог му беше дал. Тук историята ни разкрива как Елисей е поискал да има музикант, който да дойде и да свири, за да се, така да кажа, допита до Господа. Той осъзнаваше важността в духовния свят, духовния авторитет за това колко е важна музиката, колко е важна атмосферата и това, което звучи и вибрира около нас. И наистина това е изключително важно. Така че, когато искаме да пророкуваме, е хубаво да създадем една такава атмосфера за пророкуване. Не е ли невероятно как Елисей, този мощен Божий пророк, е разбирал важността от пророческата атмосфера и това Святия Дух да слезе върху него по такъв начин. Той ни разкрива, че музиката е от огромно значение за това ние да създадем една пророческа атмосфера, в която можем да чуем Божия глас по-ясно и чисто. Наистина това е толкова вълнуващо. Виждаме този велик пророк. Много от нас искат просто да се обърнат и веднага да кажат нещо, но Елисей каза, аз ще замълча пред Господа, аз ще помоля някой да свири и ще чакам Бог да ми говори. И когато се създаде тази атмосфера и Руах Хакодеш, Святия Дух слезе върху него,
тогава той пророкуваше. Елисей разбираше важността за това. По подобен начин трябва и ние да я разбираме и да я прилагаме в нашето пророческо служение. Подобна история виждаме и в Първо царе, 10 глава. Нека видим какво ни разкрива Словото там. Така, нека четем 5 и 6 стих. Самуил казва на Саул, в началото, преди да стане цар, му казва така: после ще стигнеш до Божия хълм, където е филистимският гарнизон. И като стигнеш там в града, ще срещнеш дружина пророци, слизащи от високо място, предшествани от псалтири, тъпънче, свирка и китара, и те пророкуващи. Тогава, казва, ще дойде Господният дух върху тебе, та ще пророкуваш заедно с тях и ще се промениш в друг човек. Не ли е невероятно това нещо? Тази пророческа атмосфера, тези пророци, които ходеха, вървяха и свиреха с песни и с слово буквално, те промениха атмосферата, в която когато Саул стъпи, той се преобрази и стана нов човек. Пророческата атмосфера има способността да преобразява и да променя, да трансформира животите на хората. И тя много често е съпровождана с музика. Така, ние отново виждаме важността от музиката за създаването на една пророческа атмосфера. Пророческата атмосфера винаги идва с мелодия, идва с някакъв звук. Виждаме го като пример из цялата Библия, когато виждаме различни, така да кажа, истории за пророческата атмосфера. Нека се запишем номер 2 за това как да предизвикаме или как да създадем една пророческа атмосфера, именно чрез пророческото присъствие. Пророческо присъствие. Виждаме второто нещо, което е като акцент в тези две истории, а именно присъствието на един или повече пророци. Когато искаме да създадем една пророческа атмосфера, ние се нуждаем от пророк, в която самия да има пророк, който е наличен в, така да кажа, атмосферата или в, така да кажа, групата от хора, която се е събрала, общността. Ние се нуждаем от пророци в църквата, които, както казахме, са една от основите на църквата. Хората, които са призовани да бъдат пророци, имат специфично помазание, с което могат да освобождават атмосфера и благодат, в която всеки човек може да пророкува. Независимо възраст, ръст или цвят на кожата, без значение, ние се нуждаем да разберем тези принципи, които ние можем да приложим. Не е от това как изглежда човека, но ние трябва да поканим някой човек, който просто разпознаваме и е бил разпознат и ходи чрез Божия призив като пророк. Както говорихме по-рано в миналата лекция за това как да бъдеш призован, как да станеш пророк. Нали? Имал съм истории, когато съм бил в такъв тип пророческа атмосфера, когато съм бил сред пророци и когато това нещо е ставало, имало моменти, когато просто казвам нещо на някой, дори като на шега, без да преувеличавам, но то се оказва вярно. Имаше една такава история, когато един път бях отишъл до един Божий човек и му бях казал, че има толкова много, така да кажа, помазание на радост. Бог го е помазал с миро на радост, че просто се пошегувах и му казах, че когато детето ти се е раждало, то не е заплакало, а то се е засмяло, когато се е раждало. Обаче, когато казах това нещо, това беше за мен една шега. Обаче, когато казах това, двете очи на човека се отвориха от чудо и му каза: докторите казаха, че не могат да си обяснят защо това се е случило и на двете ми деца. Откъде знаеш за това? Кой ти каза? Как знаеш за това нещо? И в този момент аз бях шокиран. Когато казах това, аз не знаех изобщо, че всъщност съм пророкувал над живота му, че съм дал нещо, че съм дал пророческо слово, че съм дал пророческа яснота за неговия живот, за мирото на радост, което Бог е положил върху неговия живот, чрез слово на знание, което му доказва именно нещо от миналото, че децата му са се засмяли, когато са били родили, което е буквално... Няма как да го знаеш това нещо, нали? Обаче Бог, дори когато си в една такава атмосфера, всичко, което изказваш, то вече става пророческо. Така че пророческата атмосфера беше толкова силна, че шегата, която исках да кажа, дори не беше моя. В такъв смисъл, нали, на говорене. Така, аз самият бях активиран в пророчеството, в една пророческа атмосфера, когато един пророк дойде, който свали такава атмосфера чрез музика, когато той свиреше, създаде пророческа атмосфера в залата и буквално
беше плана на Бог в онзи момент, за да хвана това нещо и в момента дори да мога да създам един такъв курс, който да ограмоти, вярвам, стотици хора из България, защо не дори и хиляди хора, които да достигне. С други думи, аз съм плод на пророческа атмосфера. Аз прихванах пророческо помазание в пророческа атмосфера. Така, в пророческата атмосфера ние можем да хванем пророческото помазание, което да ни придружава навсякъде, където отидем. Има много истории и свидетелства на слово на знание и на пророчества, които мога да свидетелствам с вас. Даже по-рано се видях с един невярващ човек и буквално му говорих неща за живота му и той беше шокиран откъде изобщо ги знам. Интересен факт е, че пророческата атмосфера е изключително динамична и интензивна. Това е нещо, което също забелязваме и в словото, и на практика. Тя е като река, която тече през тебе. И когато започне да тече силно, понякога дори не може да бъде спряна. И между другото, казвайки това, искам да отбележа също така, че духът на пророка е под подчинението на самият пророк. Нали, ние трябва да знаем това много добре, че когато ние искаме да пророкуваме нещо, Бог ни е дал все още този контрол. Святия Дух, обичам да казвам, той няма да те обладае, но той може да те обземе. Ние трябва да се владеем и да ходим в интегритет. Не да казваме на пастора, сега трябва да изляза и да кажа нещо точно в този момент, нали, ако то не е на правилното време. И говорихме за този тип неща в миналите лекции, но вярваме е важно да се ги повтаряме, за да може наистина да влязат в нашето съзнание. Така, истински пророчески си не когато си свръхдетален, а когато казваш правилното нещо на правилното време. Ще го кажа още веднъж. Истински пророчески си, когато не просто казваш правилното нещо, нали, а когато го казваш на правилното време. Много е важно да го разберем. Така, нека видим някои съвременни примери за такава пророческа атмосфера и нещата, които говорихме до този момент. Съвременната църква познава много случаи и места, където често е имало такава проява на пророческа атмосфера. Именно това е нещо, което ще разгледаме и сега заедно, нали. И е много важно да разберем. Това са примери като улица Азуза, пробуждането в Смитън, Мазури. На тези две места е имало, примерно, така да кажа, много примери за пророческа атмосфера, а именно честа проява на пророческата атмосфера се отразявала на хората, които са посещавали това място и са започнали да пророкуват. Хора без самите те да са пророци, нито да знаят, затова има много документирани доказателства за това. Така, някой би попитал, къде е това в скинята? Аз съм решил да поставя пророческата атмосфера в пресвятото място за нашият модел, който илюстрирам пред вас, за да може да си го илюстрираме, както казах, по-лесно. Искам да уточня, че тази схема е чисто илюстрационна, а не теологична. Тя просто ни помага да си представим нещата по-добре. Има причина, поради която съм сложил пророческата атмосфера в тази илюстрация, именно в пресвятото място. Причината, поради която съм я сложил там, е поради факта, че само служителите са имали достъп до пресвятото място, а според това, което ни е показано в Словото, е, че само служители пророци са сваляли такава атмосфера в Библията и затова аз съм решил да го сложа именно в пресвятото място, защото само служители са имали достъп до там. Не е просто хора, които имат дарбата, но хора, които са имали служението или така да кажа офиса. Вече уточнихме в миналия урок, че в святото и пресвятото място са имали достъп до там само служителите, защото за да влезеш там е трябвало да преминеш през 5 стълба на скинята, които са в Новозаветната църква преобраз на петкратното служение, или с други думи само служителите са имали достъп до тези места. Така че вярвам, това е важно да го разберем. И в пресвятото място е било присъствието и, така да кажа, думите на Бог към евреите в преобраза на 10 Божии заповеди, които са били написани на двете плочи, които Мойсей докара до Бога и именно в, така да кажа, в ковчега на завета. Така че вярвам, това е много интересно. И казвайки това, ще завършим нашата тема за пророческите измерения. Така че вярвам, всеки един от вас е бил благословен и насърчен от нещата, които споделихме. Вярвам, че това ще ни помогне да осъзнаем нивата на пророческото и ще ни даде по-голяма яснота за това как и кога да оперираме според времето и случая пророчески.